Ето как клиент ни излъга и защо не трябва да правим компромис с капарото. Ето този господин, който виждате на екраните си, ни излъга и то не веднъж, а няколко пъти, а ние естествено наивно му се вързахме. Човекът ни писа, че иска да направи подарък на своята половинка, но ще отнеме известно време да преведе капарото, тъй като работи в чужбина. След седмица, в която търпеливо го изчакахме и той постоянно ни уверяваше, че всеки момент ще преведе парите, се стигна и до последния ден, в който тази пратка трябваше да бъде изпратена, за да пристигне при него на време. Човекът обясни, че просто не му оставало време да заплати, но можем да му имаме доверие и да изпратим с наложен платеж. Естествено, вързахме се с цел уж да влезем в положение и представете си, тази пратка на следващия ден не беше взета. Беше взета и следващата седмица. Сега идва и забавната част. Последния ден, в която предстояваше в Еконт, той ни помоли да я оставим още един ден, което между другото се доплаща. И той отново не я взе, сякаш да не набута с още едни 10 лева. Но това не е всичко. След много писане човекът ни увери, че поне ще изпрати капарото, за да ни се реваншира. И как мислите, мина повече от седмица, този човек изчезна. И ето защо това за нас означава край на компромисите и съветваме всички, които се занимават с ръчна изработка, да работят само с капаро.